Здравейте! Една от темите, които се обсъжда най-горещо на тази сесия на Европейския парламент, е свързана с икономическата стабилност. Не случайно. Това се случва през последните месеци. Тук вчера на дискусията бяха председателя на Европейския съюз, господин Ван Ромпой, и председателя на комисията, господин Барозо. Полското председателство беше представено също. И имаше една много интересна дискусия за стабилизацията, икономическата и финансова стабилизация в Европа. Това, което ми направи впечатление, е, че дискусията обикновено не води до решения, а води до създаването на нови процедури. Европейския съюз трябва да направи така, че не да развива бюрокрацията и не да развива процедурите, които съществуват в него и които са достатъчно сложни, а да търси максимално бързите решения. За мен избора на новите правителства в Гърция и в Италия е много добър знак. Те ще имат трудни времена. Не трябва да мислим, че въпросите там са решени, но трябва да има цялата солидарност на Европейския съюз, включително и на България, така че да не се допусне фалита на държави в Европейския съюз. Това ще се отрази зле и на нас. Знам, че за българите изглежда по някой път далечно това, което се случва в Европа, но ви уверявам, че нашата икономика е така свързана, че фалита на европейски държави ще се отрази много зле и на България. Така че надявам се това, което може да се направи, да бъде направено в Гърция и в Италия и в другите страни, които има нужда, а България заедно с другите европейски страни да е максимално солидарна с трудностите на хората, които живеят в тези страни.